тази идея да струя това вече. ПАП! Говоря да го прошим с толкова хрен. Овчица мой, буца мой, ути-ти-ти-ти. Да не имаш там. Ометаш ме. Чекаш ме пута. Ути-ти-ти-ти-ти, буца, буца мой, цуца. Види го, види го. Йо, како си диван. Види го, я тупипа на мишня, боли ме. Па кое е проблем? Говори се у пичку. Ометаш ме, имаш. Хайде. Кое си пре... Лоди. Какво си бе пребил? Убаво! Такой! Стварно ли зебаваш? А, не, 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 снимай, гледай, чорави! Да те зебава! Намацава! Све живо и натурано на мене! О, де плоча! Ти изключи струя, вече ту тепа струя. Стварно съм много глуп. Леле. Ти го... А с кое го искаш? Скоро видиш. Изнатура горе, бивер, изнадмувано сне! Па што се секираш, бе, чао? Да, бе, што секираш, ќе го купиш, а? Да. Па добро, сине, ако го купиш, не се секира.